Здравейте, пичове, спички, хора, всички, които ме знаете, които ще ме опознаете все още. Вие сте в момента с MFix TV и това е първи епизод. Искам да ви кажа, че аз се занимавам с видеоклипове, с програмиране, с такива неща, но специално сега към видеоклиповете да обърнем внимание и да ви кажа нещо важно, поне за сега. Значи смятам да снимам влогове и аз, както всички приятели в VBOX, в топ 20 и всички, които са стигали топ 40, естествено. Ще има игри, ще има въпроси, на които ще трябва да отговарям, които ще бъдат зададени от вас, предполагам. Ще ми зададете въпроси и първите 10 въпроса, които ми зададете, от вас 10 човека ще бъдат избрани, ще бъдат публикувани в следващия клип. Ще отговарям на всякакви въпроси, свързани с всякаква тематика, без да има значение, без да се ми пука, направо отговарям на вашите въпроси, няма проблеми. Каквото измислите, каквото предложите и ви на глава, задайте го, няма проблем. Това е за сега от мене. Ако ви хареса как започваме и имате някакви идеи, може да се включите или да се абонирате за мен и да следите останалите епизоди. Това е от мен за сега. Довиждане!